ще видите 61 общински съветници в листата, ще видите биографиите им кратки и ще видите каква палитра от хора с какъв опит са. Ще видите трима замминистри, то успешни замминистри, Любка Качакова, къде си Любо? Любо Дацов, Краси Мартинова. Това са между другото хората, които са договорили финансирането за проектите за София и за метрото, и за Южната дъга, и за магистрала Струма, която сега ще предоговарят за втори път, и за водния проект, и за каквото искате. А ГЕРБ, и за това има доказателства, а ГЕРБ с чужда помен пита прави. Ще видите обратното, да. Ще видите Стоян Алексиев, 3700 постановки в 17 страни, един от малкото артисти, който е бил в репертуара на Френски театър, т.е. не е гостувал там, а играл като френски артист, и той е един от най-известните театри в Париж. Освен това режисьор и постановчик вече. Сините много ги боли, защото той и баща му, Бог да го прости, са иконите на СДС във Варна. Нали? Той кане много пъти за депутат и какво ли не от СДС. Ще видите доктор Желев, един от най-известните зъболекари в България. Всичките в гилдията го познават. Ще видите доктор Галя Маркова, една от най-известните детски, всъщност не детски лекари, джипита в София. С огромен списък от желаящи да се прехвърлят при нея. Списъкът е много дълъг. И ще видите, че ние не се срамуваме да ви кажем в образованието им какво са работили. Влезте в сайта ГЕРБ София на Фандъкова и вижте листата на ГЕРБ. Ще видите същите физиономии, които ги виждате в Общинския съвет. Нито едно ново лице в първите 30, повтарям, нито едно ново лице. И ще видите следните биографии. Иван Петров, тире менеджер, точка. Ганка Иванова, измислям имената, тире инженер. Тоест те, най-ми е любимото на една профсъюзна деятелка от КНСБ, която се е писала менеджер проекти в чужбина. Тя е профсъюзен деятел. По подобен начин, ако разгледате листа на БСП, там пък ще видите внуците и дъщерите на Политбюро и на хора от ЦК на БКП. И между другото тече скандал в медиите по този повод, защото в БСП действително има хора, които искат да направят от тази партия истинска социал-демократична партия. Обаче не искат да видят на професора Нанева дъщерята там. Нали? Много такива има. Или на Мако Даков сина. Тези от вас, които са така от по-възрастното поколение като мен, аз съм на 50 години, ги спомняте имена. Т.е. БСП София, нали, в момента промоцират младите лица, са внуците и не всъщност не внуците, внуците са още малки, синовете и дъщерите с нахита на Политбюро и на ЦК на БКП от времето на Тодор Живков. Т.е. свършвам с това, че аз се гордея с листата си, с хората в листата си, с биографиите и ви моля